Остапи човек, кой е тук и това видео е много по-различно от другите, защото това видео го правя за едно общо напомняне на всички, че всеки трябва всъщност да локин. И какво означава локин? Локин не означава просто да се заключиш в една стая цяло лято и примерно да не излизаш навънка или примерно да не ходиш да забавляваш. Не, локин означава съвсем различно. Локин означава да седнеш на газа си и да свършиш работа, която си отлагал цялата година до момента. И няма смисъл да започваш от другата седмица или от другата година. Защото, да, това е много клиширано, но вчера беше най-добрия вариант да започнеш. Днеска е най-добрата възможност. Днес е втората най-добра възможност. И всеки един отложен ден всъщност просто не е от твоя полза. А единствено и само, нали, по този начин няма да си постигнеш целите и мечтите, които имаш. И не е толкова трудно, колкото изглежда. Да, със сигурност не е лесно. Нали, не искам да ви го спестявам. На моменти е ужасно, защото ви идват моменти, през които просто си минават толкова гадни работи през главата, че няма да успееш и няма да такова. Обаче, ако никога не се откажеш и си почнал правилното време, примерно в момента кажем си тинейджър, например, и започнал точно сега, на 16, 17, на 15, започнал си, ти, нали, не се залъгвай, че имаш много време, обаче със сигурност е много по-добре, отколкото някой друг да е започнал. Майка му да е ба, телефона ми падна. И, така, въпросът е следния. Защо трябва точно в момента лукинеш? Ами, защото какво правиш иначе? Ако не работиш никъде и ако примерно цял ден си в твоята стая, какво ти пречи просто да започнеш един нов скил? Инвестирай в знанията си. Това е един от най-бързите начини ти самия да успееш, защото инвестирайки, плащайки за знанията, ти не плащаш само за знания, плащаш и за време. Ти си спестяваш време по този начин. Защото плащаш на хора, разбира се, ще си намериш човека, който е идеален за теб, за който си мислиш, че ще бъде най-добър за теб. И нали ти го е показал по някакъв начин, чрез резултати или по някакъв начин ти е спечелил доверието, ти плащаш на него, за да ти спести на теб време. Да не повтаряш грешките, които той самия е изпитвал и нали, е преминал през тях. Защото тогава е нямал кой нали, да му каже какви грешки да избягва. И ако те е страх, всъщност да инвестираш в знанието си, просто не го заслужаваш. Наистина не го заслужаваш. Остави егото си на страна. В смисъл, да, възможно е. В смисъл, възможно е да го направиш, но много по-бързо ще го направиш, когато имаш гръб до себе си. Когато имаш един стабилен гръб, на който му да разчиташ, когато имаш един ментор, на който, когато му зададеш въпрос, той ще ти каже да, направи това и той ще отговори просто по правилния начин. Ще си даде едно по-професионално и напреднало мнение и по този начин също няма да разчиташ на метода проба грешка. Това е смисъл, това е една от най-добрите услуги, които можеш да направиш за себе си. И също имам едно правило, нали, и това се го спазвам. Така или иначе, аз като съм намислил някаква инвестиция, да направя за себе си, примерно да влезе в някакво менторство, да взема някой курс и нещо от сорта. И в момента, примерно, ако го отлагам, си казвам, окей, добре, това нещо ще ми помогне ли, ако всичко мине добре? В смисъл, като цяло ще ми помогне. Какви са плюсовете, какви са минусите? Пиша си всичко на един лист и след това виждам, нали, какъв е крайният резултат. Добре, окей. Ако вече го видя от логическа гледна точка и съм си добавил, нали, труда, знанията от курса, който ще науча и е в моя страна, тогава казвам си веднага. В смисъл, веднага го купуваш. Защото така или иначе аз някой ден ще го купя. Ама защо аз трябва да чакам до някой ден, когато не само аз и като цяло и вътрешното ми аз вече са толкова седно деспер, толкова отчаяни, че тогава да вземат мерки. Защото хората започват промяна единствено и само когато вече
са супер много притиснати до стената. Буквално когато се обърнеш, виж стената до теб. Защото, нали, кой ще търси промяна, ако ти в момента живееш един комфортен живот, нали, не си стигнал до там, където искаш, но живота ти е, в смисъл, добре. Получаваш пари на месец, имаш жилище, имаш храна, те основните работи. На някои хора това им стига и затова някои хора живеят и средния живот. Но повече хора, дори не повечето, в смисъл всички, които ме гледат тук, за тях не е средния живот и те не искат да са като всички останали. И точно за това е, че един средностатистически човек няма да предприеме никаква положителна промяна и като цяло никаква промяна за себе си, докато не стане толкова зле, че просто промяната трябва да бъде наложителна. Започни да четеш повече. Това е също нещо много хубаво. Значи аз както започнах да чета, нали, тук не се глезвам и нещо от сорта, но много по-хубаво ми става. Да, сигурност, не се признава, не чета абсолютно всеки ден. Старая се, има някои дни, където не го правя. Но дори по 10 страници е много по-добре да четеш, колкото всеки ден да го отлагаш и да си кажеш, брат, аз днеска нямах време или нещо от сорта. Защото ако погледнеш нещо, ако правиш един експеримент, това го правеше, мисля, че един полски милиардер, записва си през всеки 5-10 минути какво прави. И ако ти това правиш и наистина си сериозен към това, ще видиш колко много време всъщност ти отива на вятъра. Примерно в телефона или някъде се забавя много повече или си говорил с някого прекалено много време и си изгубил там времето. И така че едва оправдание нямам време, всъщност е много фалшиво. И това по-скоро е оправдание, че не си постигнеш целите, защото ти не искаш, защото ти знаеш, всъщност, че да си постигнеш целите, трябва да има някаква промяна. А за да имаш тази промяна, трябва да убиеш старата версия на себе си. А за да го направиш това, трябва да се откажеш от лошите ти навици и реално от всичко това, което си правил до момента, което е било, което е дърпал по някакъв начин надолу и те отдалечава от целите ти. А това е едно от най-трудните неща в живота, защото това е нещо като прераждане. Мисъл, убиваш старата версия и започваш изцяло ново. Примерно си пушил 10 години. Вече не пушиш. Или 10 години си правил нещо, което вече знаеш, че не трябва да правиш, че те е дърпал и ти просто го забравяш. Просто го забравяш. И всъщност, това лято, ако ти се завземеш и за тези 2 месеца, защото е възможно, нали, промениш живота към по-добрата страна, разбира се, това ще е една от най-добрите ти услуги. И това видео е наистина единствено само за хората, които желаят да променят своя начин на живот към положителния. И ако си стигнал от тук, си истинска легенда. Така че, нали, надявам се това видео да ти е било полезно, защото това му е целта. Абонирайте се за канала, остави един коментар, ако имаш въпрос по брандed дропшипинга, защото аз с това се занимавам. И ще се видим просто в следващото видео. Айде, чао!